Отказалите всички, аз съм MetoBG. И в този клип искам да ви кажа, че си правя друг профил, се местя в друг профил, няма да е в Metaka.bg. Профил ето това, Too Lazy for Win. Чакайте, защо не излиза? Да, значение профил ми е Too Lazy for Win, новия. Сега ще ви го покажа, чакайте. Ето. What? Що не става? Добре. Така. Това ми е новия акаунт. Too Lazy for Win. Ето Too Lazy for Win. Тук има място по средата, трябва да го оправя. Така. Канала, смисъл, линка на канала ми ще е в описанието. Абонирайте се. Това вече, пак казвам, вече няма да снимам в Metaka.bg. Ще снимам в Too Lazy for Win. И да, това беше от мене. Абонирайте се за новия ми профил, там ще снимам. Нямам кой знае колко... Всъщност имам време, ама не много. Имам време там по едно епизодче някъде на ден-две. Вече снимам с OBS, не с Fraps. И да, това беше от мен. Вече, пак казвам, това ми е новия акаунт. Линка към новия ми канал ще е в описанието на този клип. И да, чао!